Хайде да прекараме един ден заедно. Започваме доста оптимистично. Стъкнала съм се така, защото след работа отиваме на летището. Работният ден мина бързо и стана време да отивам към централната гара, за да взема влака до летището. Проверката на багажа мина за около 10 минути. След това отидох в дюти фрито да разгледам козметиката и парфюмите. Повисях се още малко на гейта и към 5 без нещо взеха да ни качват самолета. Натовариха ни набързо и след това за час и половина и се озовах на крайната дестинация. За да стигна от летището до хотела, трябваше да взема метро за около 1 час. Тук си купувам билетче, а тук вече съм извън летището и се насочвам към изхода за метрото. Изгледайте видеото до края и се опитайте да познаете в коментар в кой град се намирам. Влакът ме чакаше на перона. Не забравяйте да валидирате билетчето си преди да се качите. Хотелчето се намира в центъра, а ето така изглежда и стаята ми. В следващите кадри ще се разходим из града. Готови ли сте? Тъй като вечерта беше напреднала, първо вечерях и след това се разходих до основните локации из града. Надявам се, че вече сте успяли да познаете кой е той. Кажете ми долу в коментари. Лодката се прибрах изморена и си легнах. Това е от мен. Чао и до скоро!